В някои случаи, като изпълнител, контролерът на клиента може да бъде настроен във вашия личен бизнес акаунт и ще трябва да бъде прехвърлен към конкретен клиент. В началния екран на контролера натиснете иконата за управление на клиенти в горния десен ъгъл. След това натиснете «Моите клиенти». На тази страница вашият акаунт ще бъде изброен по азбучен ред под всички клиенти, последван от вашия акаунт в заглавието. Изберете вашия акаунт. Под «Контролери» се появява списък с устройствата във вашия акаунт. Само вашият акаунт има достъп до тези контролери. В този пример етикетът на контролера на клиента Джон Смит е изброен под контролерите на този акаунт. За да преместите контролера в друг акаунт, като този на клиента, натиснете името на контролера, след което изберете «Премести в нов акаунт». Докоснете желания клиент, за да преместите контролера към Джон Смит. Появява се отметка, която потвърждава избора ви. След това натиснете бутона «Запазване». Натискането на ОК ще завърши промените. За да видите актуализацията, върнете се на таблото, изберете «Моите клиенти». След това Джон Смит. Два контролера вече са изброени под Джон Смит. Контролерът е успешно преместен от вашия акаунт в този на клиента.